Домовчийски опитва да премине и през Емил Стоев, и през Валери Домовчийски, Георги Йомов. Не му се получи, топката бе отнети. Днес. Добре. Сега Кристиан Добрев, отнете му е топката. Особа за кой? Стоев. Отнял Чучуков. Dernière minute, Touzard qui renverse sur Oussemawar, qui a un peu raté le contrôle, ce qui permet l'intervention de Stoev. От Керчев. Връща фронта на нападението на тясно. Забавяне топката незабавно е пратена към половината на Ботев Враца. А този екшен, дами и господа, ще се доиграе в следващите 4 игрови минути поне. Юлиан Ден. Не успя португалеца да премине покрай двама опоненти. Стоев наляво към Петър Атанасов. Гаджев. Стоев. И крилото отново намерен е Генов. Емил Стоев успя да овладее топката и комбинира с Петър Атанасов. Това изглежда обещава. Измъкна се Емил Стоев и праща много хубав пас към Юлиан Не. Успя да измъкне топката Георги Вълчев. Сега Емил Стоев. Този път няма засада. Юлиан Ненов. По-бърз е Юлиан. Чийски стопка в крака, Емил Стоев. Тясно е Спас Георгиев, наказателното поле шутира Спас Георгиев. Апостолов. Емил Стоев сваля. Удар на Иван Колев. Тупане, което да позволи на Юлиан Ненов да достигне до нея. Така че добра работа и на двамата вратари. Много центриране Божинов и отново спасява. Последния минут. Premier ballon pour Stoev, le centre dans la surface, un ballon but. Oh, Bernardoni qui repousse. През центъра Гаджев, Божинов, много хубаво подаване на Божинов, Емил Стоев. Един на един срещу Макенджиев. Стоев търси Юлиан Ненов. Ненов стреля, Ботев Враца повежда. Стоев. Слава в място. Да, на посто с отново Тартан Комба, който пита да задържи Емил Стоев. Атаката на Ботев Враца. Насочено към средата на терена Красимир Костов. Привидливо излезе и успя да изчисти. Емил Стоев. Нова атака на Ботев Враца. Тази грешка. Ботев Враца обаче води с...
Измъкна се Емил Стоев и... Царско село през следващия сезон ще играе сред най-добрите в България. А мачът в Бистрица вече започна и Ботев Враца може да организира първата атака. Емил Стоев беше с топката, сега... Финал от Илия Миланов. Бързо беше направено. Ловчински. Стоев. Атанасов. Двойно подаване между Емил Стоев и Петър Атанасов. Отново Стоев. Добре се освободи тук Емил Стоев. Стига до вътре. Да поставят футболист в тази зона и липсата на титуляра да не се усети. Емил Стоев. Си. Емил Стоев, отлични действия срещу Корупис. Дигна главата към... Сега хубав пас към Валери Домовчински. Емил Стоев, Домовчински в наказателното поле. Страхотна комбинация и стрел на Емил Стоев и спаси. Подаване на Ненов в ляво. Стоев, удар на Стоев и спасяване на Янко Георгиев. Страхотно спасяване на Янко. Дани справи се с двама. Подаване към Емил Стоев. Отлична игра на Атанас Витанин. Емил Стоев към Петър Атанасов. Това е Спас Георгиев. Центриране на Спас Георгиев, може за Емил Стоев, 2 на 0, фантастично попадение на Емил Стоев. Брилянтна атака. Към Андреас Васев. Подаване на Васев за Домовчински, там е Емил Стоев и 4 на 1. Центриране на Мечев. Кристиан Василев с една ръка, удар след това и 2 на 0, какъв гол! Ботев Враца повежда с 2 гола в резултата. На гърди овладява Емил Стоев, Геном пропусна топката, тя беше зад гърба му. Валери Домовчински с нея, какво ще направи? Хубав пас, няма засада и това е 4 и за Ботев Враца в 40-та минута. Крачки в конкретния момент. Цинцарски, сега нов шут към вратата, мога прекрасен гол. Остава дори на 9 пункта всъщност от 6-ти. Васев с центрирането, топка за Емил Стоев, който завършва по фамозен начин. Ботев Враца все пак връща едно попадение в 89-та минута.